Сърфирайки в световната мрежа, имаме възможност лесно и свободно да общуваме с целия свят. Това е едно невероятно забавно място, където могат да се вършат много приятни неща. Може да търсим и намираме скоростно нужната ни информация, да пътешестваме в Париж, да разглеждаме скалистите планини, да влизаме в необятни галерии, да ползваме световни библиотеки, да следим актуалните новини, да теглим и създаваме музика и филми, да пишем и разговаряме с приятели и познати, да откриваме нови възможности. И всичко това става, докато си седим вкъщи. В същото време обаче интернет крие рискове и опасности, особено за децата. Някои от потребителите не са добронамерени и ползват интернет, за да нараняват другите. Те злоупотребяват с кражбата на лична информация, атакуват чуждите компютри с вируси, понякога на шега или пък нарочно. За да си отмъстят, злонамерените правят всичко възможно да унижават, обиждат или дискредитират други хора, възползвайки се от възможността за анонимност в интернет. Те лъжат и примамват нищо неподозиращите деца. Затова е необходимо да се спазват няколко прости правила при сърфиране в интернет. Можете да се спасите от натрапниците в интернет, като не търпите съобщения с нецензурно, неприлично, обидно или опасно съдържание. В такива случаи съобщавайте на собствениците на уебсайта или на интернет-доставчика. Споделете с някого, на когото имате доверие. Кажете на родителите си. Не е нужно да търпите човека, който ви тормози. Безопасността ви е във вашите ръце. Кажете не на злонамерените в интернет. Сигнализирайте в сектор компютърни престъпления при Главна дирекция борба с организираната престъпност чрез бутона «Подай сигнал» на www.cybercrime.bg или в областна дирекция на МВР Ямбол на yambol@mvr.bg. Потърсете допълнителна информация на сайта на областна дирекция на МВР Ямбол.